хора, това ще е много кратко видео, за да ви кажа, че приключвам с поредицата на Block Hunt. И за последно ще поиграем малко и след това свършваме. Една игра ще изиграем и ще приключим с тази поредица. За жалост. Така ми... Извинете. Да, както виждате, имах подарък 180 лева. И вижте какво спечелих. Спечелих ето това. Сега ще играем на него и онова камионче от селско-стопанските. Сега да почнем да играем. Да, само на тези с хората. Сега ще го усиля. Ще видите, че те викат. Виждате, това е клаксона на колата. Ето, сега ще видим. И това ще бъде от този клип. Абонирайте се и ми харесайте клипа.